Искам моята кола да е яка и лъскава. И синя. Да е много голяма. И малка. Искам моята кола да е много бърза. И да знае пътя. Къде отиваме. Да има суперска музика. И да стига много далеч. И да се пуска в контакта. Да се покаже една чаша и да почне да налива чай. Новият Nissan Micra. 100% електрически.